смечасте един от друг. С любов и вяра. Казвам се Кову. Аз съм Киара. Не се бори, Киара! Чичо Бумба идва! Добрата новина е, че намерихме дъщеря ти. Лошата е, че изпуснахме прасе върху нея. Един ден мен няма да ме има. И ще е твой ред да поемеш задълженията ми. В твоя образ, в теб и в мен. Тези земи по право са на скар. Бързо взимай лъвчето си, и да ви няма. Какво е предопределението ти? Да отмъсте за Скар. Скар, Скар, страхотно момче. Малко кофти, но... Нямаш място тук. В твоя образ живее той. Ние сме едно. Рев, повтаряй след мен. Царлъв 2. Гордостта на Симба. Кръговратът на живота продължава на видео и за първи път на DVD.